за невербалната комуникация като път към успеха при преговори. Ще си говорим в следващите минути с бизнес-консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров. Здравейте! Здрасти, Краси! Как сте? Екстра! Тъкмо излизаме от едно двудневно обучение, което с Гер върхме, където основната тема, една от основните теми беше за невербалната комуникация. Едни два дни изпълнени с изследване на дълбочината и ширината, но всъщност какво означава и по какъв начин тялото се свързва с основното послание, което човек иска да отправи към света. И сега ще споделим някои от научаванията, които достигаме. Нямам търпение. Безспорно е много важно всичко това, което изразяваме. Да, абсолютно. Стигнахме много интересно, може би, като най-голямото научаване след тези така много наброй упражнения, които правихме с хора от бизнеса, които работиха за това да могат да наистина да се свържат с публиката и с аудиторията си по по-автентичен начин, е едно основно нещо. А именно, че езика на тялото не е нищо друго, освен продължение на езика на мисълта. Тоест, ако иска хората наистина да звучат автентично, просто това, което си мислят, трябва да го казват. Тоест, основната дума е автентичност. Природата е направила така, че до голяма степен езика на тялото до голяма степен е несъзнателен. Тоест, когато човек говори искрено от сърце, нещата, почти не мисли всъщност за начина, по който използва езика на тялото. Естествено, ние ще говорим малко по-късно за нещата, които са дребните неща, като това, примерно, потропване по масата, гледане на часовника, поддържането на контакт с очите с събеседника или събеседниците. Те са малките детайли, но основното нещо е, че човек би следвал да бъде фокусиран върху мисълта си, какво иска да каже, а не толкова върху механиката на самото тяло, защото механиката всъщност е несъзнателно следствие на това, което е в ума. Следва мисълта, но ми се струва, че голямото майсторство е това да овладяваш невербалната комуникация, така че тя да работи за теб, особено когато става въпрос за преговори, защото безспорно винаги има притеснение, неувереност. Точно така, и ако се замисля само, ако върни сега лентата само 10 секунди назад, със сигурност не си помислил, сега ще си направя така ръката, за да звуча по-убедително. Не съм, да. То ти дойде естествено. Ама защото не се притеснявам. Предполагам, че ако отида на преговори и се притеснявам, няма да ми се получи. Тук идва момента за... Може да вземаме думата. Вчера и онзи ден доста така усъвършенства невербалната комуникация след тези тренировки. Но да, всъщност, когато мислим за това, аз просто ще надградя на това, което Пламен каза. За мен фокусът трябва да бъде върху посланието, което искаме да предоставим на аудиторията. Ако сме по време на преговори, например, е хубаво да бъдем осъзнати за това какво целим да постигнем. И в същото време, за мен майсторството в преговорите е това да направиш така, че и ние, и те, т.е. и двете страни да бъдат удовлетворени от резултата. Това е една стратегия win-win, която е много... ти печелиш и аз печеля, която е много популярна въобще когато говорим за преговори. Но основното нещо е, че ако се фокусираме дали към тялото си сега как да си вдигна ръката или как да ми застане крака, това означава, че нашият фокус не е на правилното място. Да бъде на правилното място означава да сме фокусирани върху това, което е съществено в момента. И ми прави впечатление, че обикновено хората, когато мислят какво точно да кажат, или сега, или има една, аз го наричам като все едно втора линия в главата ни, или втори глас по-скоро, ох, сега колко много се притеснявам, сега дали ще успея да го кажа, и да не би пък да взема да се объркам. И какво прави човека? Обърква се. И тогава тялото всъщност можем да го използваме наистина като маркер, който ни помага да разбираме дали сме притеснени или сме освободени. Както ти каза, то ми идва естествено, защото се чувствам окей. Аз не мисля за тялото си, когато се чувствам окей. Тялото просто следва мисълта. И в другия случай, когато сме фокусирани върху това, което ще кажем или как ще изглеждаме, това зависи от окото на наблюдателя, нали? Както аз как изглеждам, не знам в този момент, освен ако не погледна през твоите очи. А няма как да го направя, освен да получа обратна връзка по време на комуникацията. Много интересно вчера беше това, че един от участниците сподели, че преувеличаването и прекаленото задълбочаване на изследването, кои са правилните жестове за въздействие върху хората, т.е.
използването на много статистика, механика и така нататък, всъщност води до една крайност, която е точно обратното на автентичността. И някой даде пример с това как точно преди избори, ако се загледаш по билбордовете, всички, защото нали, прави се изследвания под какъв градус трябва да е главата на човека, за да може да попадне на шофьорите, нали, точно зрителното им поле. И в един момент всички, точно преди избори, всички политици изгледат като едни куклички. Нали, еднакви са. Всъщност дори не мога да ги различиш. Защо? Защото ползват едни и същи техники за въздействие върху хората. А нашето послание с Гери и това, с което работим и стигнахме до този основен извод е, че всъщност автентичността, всъщност човек по-скоро и тя е на 100% при децата, между другото, това също беше много интересно, че и работата на възрастите до голяма степен е да се свържат с детето в себе си, т.е. с тази искреност, честност, естествено в границите вече на добрия тон. Кои са най-често допусканите грешки? Ние сме набелязали 7, но можем да ги нахвърляме най-общо. Да, можем да, на макро и на микро ниво, т.е. на макро нещата, които са по-общи, са свързани с общо впечатление, като започнеш от облеклото дори, по какъв начин човек е в синхрон с езика на тялото до голяма степен. Човек, в зависимост от това какво е облякал, по някакъв начин оказва влияние върху начина, по който се държи. На първо място това е най-външната опаковка. След това контакта с очите, с хората, след това стойката на тялото. Естествено, това е... има много тези за това, всъщност, когато човек е уверен и вярва в това, което говори, как автоматично, без да се замисля, гърба се изправя, рамената са назад, жестовете са така кратки, ясни, точни. И обратното, когато раменете са увиснали, това е, може би, някакъв сигнал за неуверност. А ти за нас и винаги пример да. за много изправена стойка. Сега бях увиснала. Виж, че чак когато се замисля всъщност как изглеждаме, тогава внасим поправки. Да, това е изключително важно да кажем, че езика на тялото и предишния път си говорихме, че той отпраща около 11 милиона бита. Тялото ни обработва огромен обем от информация. Всъщност, вниманието ни може да обхване само 40. И точно това е. Ако сега не насочиш вниманието си към начина, по който гърба ти опира, примерно, в стола, или всъщност, когато някой говори и се насочиш вниманието, едва тогава ставаш осъзната за това нещо. И в този смисъл е изключително трудно, както каза и Гери, човек да мисли за всички правилни в много дебели кавички неща. И най-сигурното нещо е просто да направи така, че да се чувства комфортно и да бъде автентичен. И най-вече да ние говорим за този синхрон между това, което мисля, това, което чувствам в този момент и това, което изразявам. Това е синхрона между мисли, емоции и тяло. Защото наистина тялото следва мисълта или дори емоцията. Тялото следва и мисълта и емоцията. То е проявление на всъщност, то само по себе си също може да говори. Ако ние сме осъзнати за това, че да кажем крака ми трепери, това може и да е знак, че аз в момента се притеснявам. А може да е просто навик, който съм развил с тренировки, притеснения. Нали? Защото ние можем да тренираме както да се притесняваме, така и да не се притесняваме. И всъщност основното е, че когато всичко е в синхрон, това, което мисля, това, което говоря, това, което чувствам спрямо темата и съдържанието, тогава тялото ми само по себе си изразява всичко това в едно. Ако в момента си мисля за нещо, ето, например, Пламен спомена за гледането, знам дали спомена за гледането в телефона, ако си. Ако аз в момента присъствам с теб и гледам часовника, значи най-вероятно си мисля кога ли ще свършим или се сещам за следващата среща, която имам, което какво прави? Моментално ме отвлича моето внимание, тези 40 бита за секунда, от мястото, където присъствам в този момент и отивам някъде другаде. Интересното е, че нашето тяло винаги е в тук и сега. Нали така? В смисъл, нашето тяло винаги е в тук и сега. 100%. Единственото нещо, което може да гравитира... Витае. В миналото, напред или назад. Да, в миналото, напред, назад, навсякъде, може и в други галактики, е нашият ум. И когато умът и тялото не са... т.е. когато умът витае някъде из облаците и нашето тяло започва да дава сигнали, че ние не сме съвсем присъствени тук. Тоест, присъстваме, но не присъстваме. Начинът, по който, да кажем, общуваме, контактуваме, начинът, по който се държим, всъщност показва, че не сме тук. То има дори такъв израз.
Добре, аз много ви благодаря за днешния разговор. Вече ще контролирам повече невербалната комуникация, за да съзнателно да излъчвам позитивизъм към зрителите. Благодаря. Благодарим, Кристина. В следващите минути ще разберем повече за една иновативна процедура за подмладяване, борба с кожните несъвършенства и загуба на коса. Вижте какво представлява плазмотерапията. След това започваме и разговора в студиото.